Тук ми взимат кръв от пръста за бързия тест за кръвна група и хемоглобин, а след като даря на кръвта се прави по-задълбочено изследване за хепатит Б и С, спин и сифилис. Когато даряваме кръв, тялото веднага започва да произвежда нови червени кръвни клетки. Това буквално подмладява кръвта. Свежи клетки, по-добро насищане с кислород, по-добра енергия. При мъжете и при жените в менопауза даряването е единственият естествен начин да намалим феритина, излишното желязо. А високият феритин прави кръвта по-гъста и увеличава риска от инфаркт и инсулт. Аз самия имах високи нива на желязо и именно даряването ми помогна да ги нормализирам. Буквално няма друг начин да си намалим желязото в кръвта. А тук съм на кратък преглед от лекар. Мерят кръвно и пулс, за да преценят дали съм в кондиция за даряване. Даряването подпомага и изваждането на тежки метали и микропластмаси от кръвта. Естествен детокс, който клетките ни наистина обожават. Дойде и моя ред и е време да ми дръпнат 400 мл кръв.